Здравейте, любими, и добре дошли в днешния влог. Днес дойдохме да се разходим с мама във Франкфурт и даже вече сме във Франкфурт. Но във влага не съм снимала много, защото имаше много досадни пияни немци и беше много шумно, много е студено. Мисля, че е минус 2-3 градуса. Но въпреки всичко днес решихме да се разходим малко. Така или иначе двете почваме тази събота и да отидем малко на шопинг. Трябва да си купя дънки, трябва да си купя и бутуши. Миналата година бяхме идвали по почти същото време и бях правила влог. Така че ако искате, може да влезете в канала ми и да го потърсите. Имам влог от една събота, отново с влака идвахме в Франкфурт. Та сега отиваме, и аз не знам също къде, първо трябва да пресечем, обаче двете сме се залавяли с камерите. Та, да. Бяхме в Зара и абсолютно нищо не си харесах. Търсих си дънки, пробвах едни бутуши, но ми падаха, защото искам такива тип Ux. Обаче ми бяха прекалено не големи, ами широки. И сега се запътваме към Snipes. Приключихме с мола и отново сме на студа, навън наистина е много студено. По цял мола беше супер пълен, по очевидни причини събота и е студено. Но купихме си някои неща от Кико, ще ви покажа в края на клипа, като се прибера, защото имаше промоция. Купуваш 3 и получаваш 3 подарък, та нямаше как да не се възползваме, купихме си. И да, какво ще ви ги покажа сега. Отиваме към центъра пеша 35 минутки и аз вече съм гладна. Някъде може би ще направим стоп да си хапна нещо, защото съм гладна и съм жадна. Да, може и кафенце да пием, ще видим. Но сега продължаваме към центъра. Ето това е немската банка. Deutsche Bank, цялата сграда догоре. Понеже не знам какво други забележителности да ви показвам. И ви показвам тези. Защото аз честно казано идвала съм много пъти във Франкфурт, защото е много близо. Обаче, знам дали има някакви супер конкретни забележителности, които трябва да се пустят. Аз съм ходила в зоопарка. Знам, че е хубаво да се качи човек на кулата на Main Tower, защото гледката отгоре е много хубава. Обаче и там все още се закачва. И днес също няма да се кача, защото също даже не знам къде се намира, честно казано. Но все пак ви показах Deutsche Bank. И между другото е наистина супер студено. Мама каза, че днес в България е било 20 няколко градуса. Тук може би около минус, даже не мога да говоря, е около минус 20 и тук няма никакво слънце в момента. Си е доста хладно, но няма значение. Абстрахираме се и продължаваме напред. Да, очаква ни слънце всеки момент. Седнахме да хапнем и да пием по едно кафе. И е много шумно. Надявам да ме чувате, защото бях много гладна. Тук имаме бейгъл с плешка, шунка, горчица и някаква салата.
За мен капучино, а за мама лате макеято. Минахме през Лъж, защото исках да помириша тези пудри. Не знам дали сте ги засичали в TikTok. Напоследък много често качват едни пудри за тяло и казват, че миришат много яко, обаче на нищо не миришаха или не знам, просто не съм сложила достатъчно. Защото аз имам спрея на Sticky Dates и ми се искаш да го комбинирам с тази пудра, но тя не мирише на нищо. И всъщност не знам каква е нейната функция, заради това оставих. И сега отиваме до Бершка, Дайшман и ако Primark не е препълнен и до Primark, но малко се съмнявам. Просто вижте за какво става въпрос. Даже има и линейка, изобщо не може да се минава. Окей, мерси. Та, продължаваме натам към Дайшман. Виждам любовта на живота ми. Тея фигурки ги пускат заради децата, да печелят пари от децата, а в крайна сметка биха спечели пари и от мен. Защото толкова много обичам Стич. Положението просто е трагично. Почти всичко е разпродадено и е супер блъсканица, така че чаме към Бершка, защото там си бях харесала едни преди известно време. Ето тези съм си харесала и ще ги пробвам. Да, намерих си бутуши. Малко ми се валят, но доста ми харесват. Сега ще видя дали стоят добре с дънки, защото с панталони естествено не стоят добре. Мисля, че с клин ще стоят много добре, но сега ще видим и с дънки как ще стоят. Вижте само, защото не се затваря пердето до края. Просто ил. Хората са се залепили дъвките, за да се отварят, което до някаква степен е умно, би било добре да направят нещо и да залепва. Но въпреки всичко ил. Това са първите дънки с бутушите. Мисля, че стоят окей, защото бутушите не се виждат чак толкова много, като се пусна крака даже изобщо. И като цяло са сладки, те са по mid-waist. В смисъл до тук има талията. Но хубави са, да. Тези като цвят са много подобни, отзад стоят по-добре, но не съм много сигурна. Вие цвета много не го виждате, защото светлината е малко кофти, но също не са лоши. Те са доста по-ластични, те се водят White Leg, другите се водеха Boyfriend. Ето ги и третите. Те са друг цвят. И също доста ми харесват, обаче отзад вие сега не виждате, ама доста зяпват. Иначе даже ме харесват повече от тъмните, въпреки че исках тъмни. Не знам. Сега ще се консултирам с мама. Напазарвахме Бершка и сега идваме до Primark да разгледаме какво има и да вземем чорапи. Моля ви, вижте. Като елф. Оля има си шапчица. Шапка. Така ли той е диадемка? Оле боже. Късмет да намерите това, което търсите тук. Просто някак ще чудя хората как може да са толкова разхвърляни, защото това не е само защото служителите не оправят, а и защото хората са толкова разхвърляни. Рататуй. Най-горе на мола има фитнес
И оттам 100% се вижда целия Франкфурт. Ето го. 100% е много яко да тренираш горе, въпреки че то само кардиоредица на прозореца. Отиваме набързо и до DM, защото трябва да си купя едни нощчета, само да намерим къде да слизем, защото все още е супер претъпкано и почти загубих мамо. Вече има продуктите на Shein тук в Германия, в DM. Не всички, но част от тях очиглам. Аз много харесвам ето този контур. So, we are finally back home и е време да ви покажа какво купихме общо. Какво аз си купих, защото много нещата не са пред мен. Ще започна с торбата от DM, ама там всъщност не всичко е от DM. Да. Първо купих на Бой ето този костюм на Елф с диадема, шапчица. Естествено няма да му го обличам за навън или нещо, просто за снимки за кратко, защото едва ли ще има много удобен. Тук има ръчички и като цяло е доста сладък. Взех XS, защото S беше много огромен. Да, така изглежда. Къде да го оставя, не знам, защото съм в банята. Ето тук. Продължаваме и нататък. Купих си една водичка, защото днес не бях пила вода цял ден. Едно протеиново барче, което унищожих в влака. След това си купих една напитка, която след малко ще тестваме заедно. Тя е без захар и е с фибри вътре. Води се изключително полезна за стомаха. Да, най-вероятно поредната маркетинг глупост, но ще пробваме. Има ябълков цвет, вече ме е страх, защото аз не обичам цвет, ама да, ще пробваме. Взех си ето този душкел, защото се опитвам да имам винаги поне един такъв, който е с неутрално pH, който е добър за кожата и за почистване и един с по-хубава миризма. Между той също мирише много хубаво на чисто, на балея е. След това си взех ето такива нощчета за вежди и за лице като цяло. И от DM последното нещо е този протеинов дубайски шоколад, който или ще пробвам тук след малко, или ще пробвам в TikTok. Всъщност ми се иска да ги пробвам на двете места. Не съм сигурна. Може и да ги пробвам в TikTok на питката и шоколада. А на вас по-късно просто ще ви споделя мнение, защото искам да направя TikTok видео за тях. И трите неща, които си купих от Кико, и трите са продукти за устни. Ще започнем с молива, който е... Естествено, ще го вече. Тази това мога да разкарам. Ето този в цвят 05. Имаха промоция, както казах по-рано. Купувате 3 продукта и 3 са безплатно. След това един мой много любим продукт на Кико е ето този балсам. Това е балсам за устните води, който има плъмпинг ефект и много ми харесва как стои, дори без молив, просто като... наистина като балсам за устни, когато излизам и нямам грим. И накрая си купих 3D Hydra Lip Gloss в цвят 05, защото ми се стори добра комбинация с молива. Той е доста розов. Но като цяло, като се смеси с молива, изглежда много добре. Може и след малко да пробвам как стои на устните. Ще видим. Косата ми и дебел пуловер са най-големите врагове и затова сега малко я връзваме, защото супер много се наелектризира и вече не мога да я търпя. Ще ме гледате в малко по-неизраден външен вид в момента. От Бершка си купих тези бутуши, които леко ми се варят по време на движение. Обаче аз в момента не съм в такъв етап, в който мога да си представя да нося друг тип бутуши, освен подобие на Ux. А подобията на Ux, абсолютно всичките ми се варят от крака. Каквито и да пробвах, освен някакви, може би, дълбоки или свързалки, обаче в момента не съм си харесала такива. И заради това си прежалих, взех си даже 38 номер, принципно за 39, но
някакси ми станаха, не знам как стана това. Доста са меки, отвътре са наистина изключително топли и като цяло модела е супер сладък, на мен поне много ми харесва. Единственият проблем е, както по-рано във видеото споменах, не мога да се нося с панталон. Дънките, ако са широки е хубаво, защото покрива тази част и реално се вижда само отпред подметката. Не са за мокро време, по-скоро за сухо и не са много за сняг, защото все пак това е изкуствен велор, смисъл това е плат. Но в Германия така или иначе зимата много не вали сняг, така че са си перфектни. Освен когато вали дъжд, ама тогава мога да нося и маратонки. Имаме и друг тип бутуши, ето и другата. Просто трябва да се поиграя да хвана цаката как се сгъва това точно. След това те бяха от Бершка. От Primark си купих ето тази супер сладка блузка. Реално исках да си купя същата в розово. Обаче нямаше естествено малки размери. Като цяло дори да не нося навън, което смятам, че с дънки, с якото, което бях днес или нещо подобно, е супер сладка, защото има тук дантелки. Но и да не я нося навън с клин къщи е перфектна, защото както знаете, може би от тиктока ми, аз съм в постоянно търсене на прилични дрехи за вкъщи. Точно такъв тип с черен клин, хубав, качествен. Си го представям като перфектния аутфит за вкъщи, защото хем е удобен, хем е някакъв put together. След това, естествено, Primark, няма как да не си купя чорапи. Не знам, много хора казват, че са менташки. Аз съм често казвам доста доволна от тези чорапи. Те се водят Cotton Rich. Колко процента cotton имат? 65. Ами всъщност е рич, да, защото не е под половината, но за 3,50 не мога да се оплача. И последното нещо са дънките. Те се водят всъщност Boyfriend. На камерата изглеждат доста по-сини, отколкото са всъщност. Да, имам само 3 или 4 чифта дънки, които ми стават и харесвам. Днес бях на ето толкова да облека skinny jeans. Обаче изглеждах толкова излизнала от 2015 с коженото яке skinny jeans и този пуловер, че се преоблякох с панталон, обаче този панталон през зимата, то се умира от студ. И да, имах нужда от нови дънки, честно казвам. Аз в принцип не обичам да спам дънки, просто заради фитнеса. Първо, защото ако са ми добре на талията, са ми малки на дупето, ако са ми добре на дупето, са ми големи на талията. И при тези това е абсолютно също. Големи са ми на талията. Но I can live with that. Имам нужда от някои чифт дънки и така да си имам. Та не обичам много да нося дънки, защото доста ми стягат, не са ми удобни и не мисля, че правят толкова много за фигурата да изглежда по-добре. Малко дънки го правят, примерно тези тип флеярд надолу, те изглеждат доста добре на фигурата ми. Но примерно мам джинс, това за мен е най-големия кошмар на дънки, защото на мен те, не знам какъв размер трябва да се взема, за да са ми широки на бедрата и на дупето. На мен всичките са ми тесни, там са ми широки на талията, просто това е модела дънки, с които аз изобщо не се харесвам. Но чувство, че както нося 36-38 размер, там трябва да има 44, за да си харесвам. Затова не си взема мам джинс. Скини джинс просто наистина не мога да намеря начин, по който да нося скини джинс без да изглежда outdated. Иначе, като сега на други хора, примерно имаме една приятелка, която ги носи и на нея ми харесват как стоят. Обаче при мен изглежда супер outdated и заради това избягвам да ги нося. Имам 2 чифта, които предимно нося за работа. Да, това беше за дънките и това беше като цяло пазара. Ще си включа камерата малко да се зареди, защото няма много батерия. Ще слагам да правя вечеря. И ще се включа малко по-късно да ви съобща какво вечеряме, защото още не съм сигурна. И да ви дам мнение за тези неща, защото както казах, най-вероятно ще ги пробвам на TikTok. Ето това е вечерята ни. Тук съм направила пържени картофи на airfryer. Стават много добре. Ако искате, ще кача рецепта. За мен има телешки стейк, за приятеля ми има свински вратни пържоли и се правят още картофи. Така, апдейт за напитката и за протеиновия шоколад. Напитката е доста приятна, доста ми харесва. Сега като продължавам да пия все повече. Има едно нещо много приятно кисело смисъл. Тя има ябълков цвет. Аз съм ви казвала, аз мразя цвет. Но има нещо, което ми е много приятно и си го представям лятото супер освежащо, защото някога лятото ми става лошо от джигата. Имам нужда от нещо точно такова. Доста ми харесва. Не знам дали бих се купувала чисто, но да, честно казано е доста добра алтернатива. Шоколада също е хубав. Аз друг път съм казвала, аз не държа всичко, което консумирам да е протеиново и без захар и така нататък. Доста често хапвам и нормален шоколад. Като цяло калориите са абсолютно идентични с калориите в една милка, така че нямате кой знае какъв плюс, освен протеина, който честно казвам в такъв тип продукт не е най-качествения. Но
Да, може да се пробва, не е лош. Ако искате, го пробвайте. Май си личи, че лека по лека ми става време за лягане. Но преди така или иначе да си изчистя целият грим, исках да пробваме лип комбото, което си измислих спонтанно в Кико и да видим дали работи толкова добре. Този молив някак ми се струваше по-розов в магазина. Доста е креми, наистина. Сега не знам вие дали го виждате точно, но на мен ми една идея ту рози. В смисъл, аз харесвам нюд кафеникаво розови моливи. Даже не мога да го обясня точно. Да не са нито прекалено кафяви, изобщо да не са в топлата гама, да са студени. Да има точно леко розовеещ цвят, но не е зле. Сега ще спим как е с гланца. Слагам малко и така. И това е гланца. Той също беше в цвят 05. И моливето е в 05, така че реших, че ще си подхождат. Той буквално е супер бляскав. Има супер много брокат вътре. И всъщност като цяло комбото не е лошо. Обаче светлината, не знам. Май се виждам. It's kind of nice. В смисъл, харесваме. Въпреки че гланца за моите представи има една идея too much. Бляскави частици, но аз и какво очаквам? Вие му погледнете опаковката, той е само бляскави частици вътре. Но да, харесваме като цяло. Молива не е лош. Само не знам колко е траен, защото на мен любимите моливи са от Манхатън и са буквално супер трайни. Струват 3 евро и ми държат почти цял ден. Както видяхте преди малко, все още имах някакви остатъци. Ще ги пробвам и най-вероятно по-натам ще споделя мнение или в Instagram, TikTok със сигурно, защото там говоря повече на тези теми, както знаете. Сега ще влизам да си взема един душ и ще се тропясвам, защото днес наистина измръзнах. Просто беше супер студено. И да, общо взето е това. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един палец нагоре и да ми пишете един коментар, защото така пушвате видеото ми и хората виждат, че има активност. Освен това, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката. Много е важно, за да получавате известия винаги, когато кача ново видео. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващото видео. Чао!